Значи влиза се през Notice BFS ABG. Пишеш и там почтата, с която си регистриран. Потвърждаваш, че не си робот на робота. И ето как се въвежда ново уведомление. Значи може и на телефон. Сега го правя на компютър. Ново уведомление. Кликаме вид и избираме. Раждане, умрели, клане, за напуснали е за търговия, за продажба, за пристигнали е за купено, внос износ не съм правил. За раждане. Тък. И пишем дата на раждане, да кажем до месец назад може. Аз не съм регистрирал Доналд Тръмп, кога се роди, ще го видя. Преди да кажем 10. Вид животно. Говедо. Избор на майка. Майка му е с номер. Ще изключи, кой беше майка му? Аха. 31. Избираме майката. Ако знаеш на Исус, го пишеш, като не го знаеш. Избираш от... Тук майката е 231. Много често е се майката, обаче много често, ако са въведени късно, майките не могат да се потвърдят. Едем ще я приеми ли да се прие. Мъж. И това е. Майката, говедо, собственост мъжки. И накрая даваш запис. Това е. И не може да се изтри повече, знаете. След това трябва да свършите с доктора и да кажете номер научна марка за породата за месо. Тук може да сложи доктора. Желая доктора да извърши идентификацията, да вземе някой лев. За с работа. И запис. Готово. Не боли. Успешен запис. След това доктора се казват ушната марка, която сте сложили на телето. Цвят за месо или за каквото ще се ползва и това е.